Това е повод да ви поздравя и за свидетелство своето уважение и признателност към всички вас, които с безкористна любов, търпение и упоритост откривате обширните хоризонти на познанието и духовността. През годините все повече се убеждаваме в истината на мъдрия съвет, че знанието и честността са вярната посока, в която трябва да възпитаваме нашите деца. Действията ни се основават на разбирането, че главна ценност в образователната система е детето, ученика. Нашите приоритети и ангажименти като община, съвместно с интересите на останалите участници в образователния процес, учители, директори, кметове и кметски наместници, регионално управление по образованието и родители, ще бъдат подчинени на една основна цел – осигуряване на равен достъп и качествено образование на нашите деца и ученици. Убедени се, че ние сме първата община на територията на Република България, която след приемане на закона за предучилищното и училищно образование предприе процедура по преобразуване на три основни училища в обединение. С заповеди на министъра на образованието и науката, основните училища в селата Карапели, Стефаново и Победа са преобразувани в обединение. И от началото на учебната 2017-18 година ще предлагат първа гимназиална степен с профилирана подготовка. Преобразуването на основните училища в обединение ще се отрази положително на процеса за максимално обхващане и задържане на подлежащите на задължително обучение до 16 годишна възраст, намаляване броя на учениците, които не продължават обучението си след основно образование, както и намаляване броя на тези ученици, които отпадат в гимназиалния етап. Във всички наши училища са работили и работят достойни директори и преподават силнайни учители. Синогасна стражар, тя разпалва в умовете и сърцата на своите възпитани ценности, като доброта и трудолюбие, разум и справедливост. Учителите във всяко време, от всяко поколение са безкористните и тихите будители на нация. Пожелавам ви много успехи, скъпи учители, бивши и настоящи, защото вие градите нашето бъдеще. Желая на всички вас здраве, дълголетие, любов и признание от ученици и родители, като към съвременни родители и най-вдъхновени пазители на това наследство, което съхраняваме като история и традиция. Продължавайте да носите в сърцата си огъня на възрожденското родолюбие и да дарявате на децата ни образованост и просвета. Желая ви здраве, мъдрост и успехи в съхраняването на българския национален дух, просвета и култура. Нека всички да пазим заветите на светите братя Кирил и Методий и да бъдем достойни продължители на техните дела. Честит празник! Именно Бога, същевост, същев, със силни